Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще гледаме странни компилации с фейлове и забавни моменти. Така че, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. И нека ви издам още едно нещичко. По принцип казах, че няма да казвам, но днес по някое време с монстъра ще пуснем стрим на Майнкрафт в пакта, така че ако ви се гледа, линк към стрима може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Тате, искаш, моля те... А, маше, добре, мерси. Чакай, чакай, искам да те питам нещо. Как винаги точно като почне да снимам идват? Как? Откри си вчерашния клип ти казвам. Що? Отиди на коментарите. Първия коментар. Къде е слаби сърце? О! А! А! Не! Това са на рандом ли, което остане? Е! Съжалявам! Тук ако не го удари влак! Ау! Това е демонетизация, май. Е, това е монстъра! С... Ламбото, брат! Това е монстър, ако е богат! С базука! Танцуват с базуки! Виж му, брат, гърдите! А, и кучето с тях. Когато някой те е смазал отзад, обаче ти продължаваш. Този е пиян на куче! Иска да му запали цигарата! И двамата са пияни на кучета. Не успя! Когато чакаш някой да те вземе след катастрофа. Да. Изводка! Да. Разбираемо е защо колата е по таван. А как са успяли на прав участък? Я! Оле-ле. Ей, това съм аз, ако съм леопард. Поправи то, оле-ле, това бих унесе. Ей, това съм аз, ако съм леопард. И този ли ще пробва, айде? Ау! То прасето ли се опита да хване? Хвана го! И хвана го! Оооо! Батко, хочната захапя! Оле, бе! Слез, бе! Слез да не се качвам! Добре, ще се кача! Айде! Оп! Това няма свърши добре! Що бе, няма какво да стане. Ако не сте нека да не има какво да стане. Айде, продължават с запалката. Вече 10 минути по-късно. Оле-ле! Продължава да се борят! Продължава да се борят! Още малко, почти го оцели, давай! Дай, батко! Е, не успя! О, такива машини за кукуруз си имаме на село такова. О, хитър е! Използва колата! Преси си не беше ползвал ламбургини. Сейвна го! Сега ще даде газ и ще изпадат всичките дървета. А той ще да ги разтовари ли? Аз помислих, че... Е, да. Те така ги разтоварват някой. Всъщност не само в Русия, така... Добре, тарикат. Така му тиречи, брат. Това е само за ТикТок! Айде, фиат, чето! Фиат, налет! Това ще свърши много зле! Опа! Ти какво играт си на блъскащи колички ли? Не играт на кърлинг ли беше? Кърлинг си... Да! О, е така се товари. Признах! Лене, това ще обърне камиона. Ей, качеството на този клип е ужасно, е, какво станало? Чай, какво ще го правят? Лу-лу! Дядо Коледа! Джингъл бейлс, джингъл бейлс! Ужас! Спирачки ни ще ги зашибат някъде.
А, не, на баш чучат в тревата. Айде, изсипаха ги. Кво прави то, бе? Жената ли иска да изнасили? Аз имам заложник! Тия играят GTA! Край отидат на банков Омир! Давай, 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 имаме заложник! Йеху! Мечка! И кво ще я снимат? Беги, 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 беги! Това са русалци, бе, ти забрави, че те обичат мечки. Той, какво снима този телефон, дори нямаше камера, брат! То няма спре, нали? Да. Тази как се изпищя. Оле, ще... Просто видя ли как нещо се щупи от жигулата? От не! Уху! Обърна трактора, браво. Айде! Айде, сега ще трябва да викна това дрома, за да изправя трактора, който трябва да изправи лаза. Чудесно. О! Моля! Какво очакваше да се случи? Това ще заболи. А, добре бе. Много добре! Не, не заболя, това не боли. Падал съм, така не боли. Какво прави то? Майко! Това беше предупреждение от Господ. Да не нервничи. Карма! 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 Абсолютно. Дано си се щупи оглезена, брат. И коляното и всичко. Втор крак. Не, така еми да така е като не гледат. Колко се опита да изнагледа. Визгубе, визгубе, визгубе! И тя е гуд, така да са се прат много. Най-ме кефи, че ако се бяха щупили, ще да боли още повече. Да! О, това го знам. То ще бутне мале, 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 смля цялата ограда. Въй, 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 той какво иска да си направи място и за приятели ли му, какво? Пред Войчо ми има абсолютно същия паркинг човек, а те да пари. А това е жена! А, ама то нищо няма, бе! А, то, ако е там ограда, там няма нищо, няма проблеми. Ааа, ушивите! Ааа, това е GTA, брат! Сега колата ще тръгне с това, нали? Да, да, не. Олеле! Олеле! Вижда палката! Тя си опитам да запали цигарата, май. Айде! Честито. Не ми кажа, че ще тръгне да бяга с колата. Пожура гласител няма ли? Не ми каза, че ще се ударят почти спрели. Този е в насрещното. Това е еднопосочен път според мен. Тази слезе да той се е разправя ли? Да. Те руснаците много обичат така, като някой е в насрещното и отиват срещу него и докато не даде назад не тръгват. И не го пускат. Щупиха му прозореца. Когато си тъпа и ще плащаш за прозореца. Такива рена имат кабриолети. Това какво изхвърляме, брат? Не знам, вода май. Да, вода. Наводнил се. Да, кабриолета им няма тавани и се е наводнил докато е валял. Знам, знам, си в тив, с край. Давай, отливай, отливай да не потънеш. Защо има такова рено кабриолет? Не знаех, че има. Оле, вързам. Ааа! Това какво ще изстрелва ли? Да! Добре се изстреля. Когато си пиян, обаче трябва да косиш. То ще умре, ако се не набуде с резачката и чувам, че е включена. Да, включена е. Бич, някой да го спре. На то, ако някой отиде, той сигурно ще завърти към тях това. Олеле! Няма как се стресна. Добре, някой му го изключи. Та ще краде ли? Не съм сигурен, че така се краде посред бял ден. Не посред бял ден, ама докато има хора. What? Тък лайф! Явно, просто ти върш, бъркаш банкомата, докато има хора около тебе, без да заплашваш никой и така си крадеш. Я, конч! И конете са участници в движението. Така е! Кефи ме как си спазва и лентата и всичко. Да! Най-бързата лента и се движи с 5 км в час. Ето ме минава бавната!
О, това няма свърши добре. Това налет ли е? Да. Оле-ле. До тука беше обаче налет, вече е по вода. Майсте, държи още колелото и няма да го пусне, докато... А, не, изпуснал го. Опа! Опа! Ай, що ти пада? Дай, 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 качи му се на конч! Изкара си колелото, бе! Нагъл е! То колелото е по-важно от живота му! В интерес истината, аз нямаше... Опа, иди и другия! В интерес истината, аз нямаше си пусна колелото. Вау, не знам вие какво очаквахте, но със сигурност някои от моментите изобщо не ми се вярваха, че могат да се случат. Надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!